Сега сме включили камерата. Къщата изцяло под вода беше. Я да погледнем и тук. Това какво ви беше тук? Вода заля всичко и как ще я карате? Как да я караме? Търпение. Децата викат, не се притеснявайте. Вижда си нещо и здраве, там на там. Всичко ще се дойде до местата, ама защо да беше трудно? Трудно е. Да погледнем градината и децата тук помагат. Кал. И разрушена градина. Какво казвате? Като имате предвид, че това от тази страна е разчиствано. Беше много по-големи от село Богдан за вас предава Евелина Стоянова.